хочу тесным пресс-игрением Попов и Николай Минков. Акере. Правовъзможно за само Акере, който си поведе топката, пада в наказателното поле и това е Дуспак. Нарушение на Денислав Мицаков срещу Самуел Акере. Отлична видимост за Венцислав Георгиев към ситуацията. Така че без изобщо да се колебае главният съдия Венцислав Митрев, не Венцислав Георгиев, посочи на бялата точка. А сега Мартин Секолич има възможност за второ попадение в срещата. Дали не беше в положение на засада Самуел Акере? Това е основното, което можем да се зададем като въпрос от повторението, което видяхме, защото не се видя контакта между него и Денислав Мицаков. Тук вече се вижда контакта между Самуел Акере и Денислав Мицаков. Надигран беше в ситуацията Денислав Мицаков, след което извърши нарушение срещу скоростния Самуел Акере. Въпросът обаче дали Акере не беше в засада си остава доста актуален. Нямат съдиите в днешния ден лукса да се възползват от ВАР, така че сега Мартин Секолич ще пробва да удвои аванса на канарчетата. Изстрел на Секолич увия гъла Драгомир Петков. Не успя обаче да отрази изпълнението на Секолич, така че в 79-та минута резултата 2-0 в полза на Ботев. Още веднъж качественото изпълнение на Мартин Секолич в действителност близо беше Драгомир Петков до това да отрази изстрела на хърватина. Не го стори, така че гол номер 6.